студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци! Стара Загора! Сам-сам, арам-сам-сам, о, голи-голи-голи-голи, рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, о, голи-голи-голи-голи, рам-сам-сам, араби, араби, голи-голи-голи-голи, рам-сам-сам. Сам, арам сам сам, о, голи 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 голи, рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, о, голи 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 голи, рам сам сам, араби, араби, голи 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 голи, рам сам сам. Сам, арам сам сам, о, голи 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 голи, рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, о, голи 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 голи, рам сам сам, араби, араби, голи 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 голи, рам сам сам. Сам, арам сам сам, о, голи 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 голи, рам сам сам, голи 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 голи, рам сам сам, голи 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 голи, рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, голи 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 голи, рам сам сам, голи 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 голи, рам сам сам, голи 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 голи, рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, арам.
Арам сам сам, арам сам сам. О, гули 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 рам сам сам. Гули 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 рам сам сам. Бейби шака та тайдум тайдум. Шак тайдум тайдум. Шак тайдум тайдум. Шак бейби шака та тайдум тайдум. Шак тайдум тайдум. Продължаваме един оригинален кичек специално.
Düşmanlardan yarışırız, para çok, para çok.
Много специален поздрав за Стара Загора, оригинално! За номерите на Стара Загора! Енген ойнавасы, бомба гиби гелиор! Бүтін Булгаристана, да бүтін Авропада болан кардешлермизе, ве бүтін ТикТок алимине! We'll be right back.
toți hai cu hazu. Hazu, s-a terminat cu hazu. Hazu, hazu, of, mâncați-aș hazu. Hazu, hazu, cum îmi place mie. Băieții cu pălărie, alu, adic energie. Hazu, hazu, s-a terminat cu hazu. Hazu, hazu, of, mâncați-aș hazu. Hazu, hazu, cum îmi place mie. Băieții cu pălărie, alu, adic energie. Oh, man.
Maya, Şaban'a, Nazmiye, bütün aile orada bulunan. Yaşa! Haydi çakayım da sen ata.
И продължаваме с оригиналния кючек специално за играчите. Ешапе, диджей, апка. Мафия! И продължаваме за група Мафия! От таткото специални поздрави! Айде, яко! We'll be right back.
Ajde, prdačame za majstora da skaratame paleske. Jašame siško. Yeah, yeah. Come on, let's go. Продължаваме за дамите с един сърбенски чек специално. Айде, че! Продължаваме нататък. О! Ай, мамче! Нашти шуна, кашти, но ма. И така продължаваме за кумшите специално. Ти чека поничка. Чека на Дидо, ти чека поличка. Специално.
Здравейте, приятели! От името на оркестър факултета искаме да поздравиме най-големите, най-богатите в град Добрич с кътчека Кабан Сакс. За всички наши приятели, за варненците, една кабадан баба, айде Варна! И така, продължаваме за Бургас, Айтос и Карнуба. За най-мощните и най-силните. Акана Кючик, яваш, яваш. Благодарим на кумшиите, бяхте страхотни!